kesti, balık persenk, куминити от сам, с легендата горе за двете пещери, едната пълна с оръжие за цяла конница, другата с парите да се плати на конницата. Желаещите да търсят. От тук се отива към Кабата, хижа Кабата, и това е Цириковата черква. Е, тук е Кабата на тази седловина, ама не се вижда. И точно тук горе Цирикова черква с черквичката. А, и тук е Кабата, да. Она са малко, че тя е много изумирано. Ето е Цириковата черква, ето тук е Свети Дух. И как го докара, още малко ще влезем вътре в параклиса, Йордане. Няма да се види, тук вътре точно на тази полянка е Свети Дух. Свети Дух, пропаста от сам. И тук на предна линия е камъка. Зад него са чудните мостове. И това е арийския рид тук. Рида Арийца. Е, това е като могила нещо голямо тук и отива към глухите камъни. Пряката пътека. Тук сме на Айдарския камък. Ини скали, ини пропасти. Ини кози пътечки. Ето го тук. Как е надолу. И тук завършва там с едно друго малко върхче. Ама много обрасло. Тук продължаваме. Това е Заград. Това е Заград. Светилището Заград горе с пещера долу. Горе на върха съм спал. Има елени. Там има сърни и кози горе на Заград. Това не е ли дупката на пещерата там? Да, сигурно. Дай зум. Да, ето го, зумира го. Точно пещерата. Там са хели повето на турчерите на Заград. Тук се вижда едната. Това са избили. Има хранилки. Е, много е голям зума и го изгубих. Малко да шавниш и веднага. Това е Заград. Къде го пътя на сам идва към Забърдо. Долу е село Забърдо. Днеска с събора, е тук има обори. Имат събор, поканиха на даже тук хората, ама ще спестим яденето. Е тук една стара постройка има. Е тук къде е тук. Плевня нещо е било, или плевня, или синовал. На синовал прилича горе с гради отпред, с дъски, както го правят тук по Родопите. Ето го камъка. И насам тръгваме. То тук се вижда връх Преспа, его тикето. Димир Баба Тике. Той и това се вижда, бе. Трябва да се вижда е горе този камък, Караджов камък на там над Билинташ. Е там. Това е над Бачково виригата вече горе. Червената стена насам към Караджов камък е отзад някъде. Кръстова гора някъде там, а тук не се вижда хубаво, защото от Светилия по-хубо се вижда. Е, това е тикето там. Демир Баба Тике. Деци го присвоиха братите мюсюлмани. А това е връх Преспа. Връх Преспа и насам вече предна линия пътищата за Чепеларе долу. За Бърдо не се вижда, защото е в дерето, като в село Малево е малко. Е, тук има и други хижи. Оборех. Нека да гледат животните. Толкова пасища има, няма животни. И насам сме вече към Пампорово. Сме към Пампорово. Хайде да ходиме. Библиотеката горе в Пампорово. Е, тук са перилиците отзад. Хижи изгреш. Не се вижда кулата на Снежанка. Някъде се пада отзад тук, може би. От Персенг се вижда. И от Мобър се вижда. Така, долу дерето, село Брезе надолу. Брезе и Беде някъде в долината. Това е Айдарския камък. Това е Айдарския камък. С скали, пропасти, ули, бурви и алпийската роза. Ето тук има алпийска роза. Тук
малко човек, ето ги тук, това са по 5-6 метра, тук го обикаля пропас. Една козя пътечка с стрелка. И там е, чакай да снимам това триногата. Ето е триногата. Това е триногата и камъка, него къде е триангулачната точка. 1951 метра. Айдарски камък. Това е от върха.